Да, отпре светли. Не светлиш, набавни. Клипче ли правиш, бе? Ти ще те прибия. Това е пълнолетна свиня. Вижте го, моля ви се. Още по-назам за мисъл. Вижте къде. Кой не ви пожелал пари на готово? Скъпи. Бах пижама. Тебе ни оръжие. Премиера на 30 април от 22 часа в National Geographic. Ако хвърлиш даровете и престъпиш закона в бегът, ще загубиш повече. Мигове от катастрофата. Не, още мигове от катастрофата, това е много интересното е. Това е след той. Аз ще припадна до почва. Кога е то? Аре виждаме майка Чиба. Мръсна работа. Махай го той. Махай го, чекаваме. Някакви аборигени мое. Не, това е. National Geographic 2. Фрактура. Аре бе, путко. На друга. Намали бе, путко. Не става. Изнасилиха е, путко. Без лекуващия травма Кристиано Роналдо, кралският клуб победи с 2-1 при гостуването си на градския съперник Атлетико. Въпреки че Раданел Фалкао откри още в четвъртата минута, автогол на Хуан Фран и попадение на Анхел Ди Мария донесоха успеха на белите. Ангел Ди Мария. Направо да. Чакай, не там не. Търсите. Какво се търси? Седмично ток-шоу. Аре бе, майка Чиба. Пусни National Geographic 2. Герой на семейството. Аре бе. Ще го мина 5 ах. Пускай сега. Чревоугодно. Да бе, и сега ще свърши след малко. Бах ти, жена съм.